вие ме питахте вчера, като говорихме предварително, ако той не е угодил, казахте ми вие, ако дядо Амвросий не е угодил, то никой не може да угоди. На практика обаче, знаете ли, Божиите съдби, аз и тогава и отгоре по същия начин са различни. Ето разбойника на кръста, който не е направил 1/1000 от това, което е направил дядо Амвросий, е бил спасен просто защото Бог може би малко му е дал, малко ще изисква. На всички тези хора, на които е дадено повече, Бог ще изисква повече. На патриарси, митрополити, свещеници, тези, които просто имат, де се казва, по-голямо разбиране, жажда към Бога, и това е, де се казва, почти вродено в тях, така да се каже, от началото имат някакси по-големи дарове, в това отношение Бог ще изисква много. И затова тези, кой ще се спаси, кой няма да се спаси, това не е наша работа. Ние единственото, което може да знаем е, че на дядо Амвросий много беше дадено, особено тези даване на любовта и смирението и въобще тази топлина, която за мен това е изключително нещо, тази топлина да се види в жив човек съвременен, но и той много е дал. Много се изисква от него и той много е дал. С всички тия, може би хиляди чеда, които има и сега, за мен той е угодил на Господа с всички тези дарове, които и Бог му е дал, но и той е заслужил заради святия си живот.